Усмихнати хора под усмихнати чадъри. Така изглеждаше един от етажите в голям търговски център във Варна. Юристката Настя Костадинова е автор на инициативата «Усмихни се». След бесвето в квартала Спърхово тя решава да събере позитивни послания от различни хора в града и те да бъдат превърнати в инсталация от чадъри. Видях много тъжни лица и много трагедия. Това, което се случи, беше една голяма трагедия. В този миг ми дойде инициативата, че трябва върху такива чадъри да сложи и послания на известни личности и да бъдат обърнати обратно. В инициативата се включи легендата на вариететното изкуство Георги Пейчев, известен като Жоро Степа. Той припомни мъдрост от опита на гениалния изобретател Томас Едисън, когато през 1914 година в голям пожар изгарят неговите лаборатории, Едисън казал: в бедствието може да има нещо добро. В този пожар изгоряха грешките ми. Благодарение на Бога може да почнем от начало. Така че аз всеки ден ми се дава възможност да почнем от начало и аз го пожелавам на всички варненци. Инициативата за инсталацията подкрепя кандидатурата на Варна за Европейска столица на културата през 2019 и е посветена на Деня на града. Самата инсталация ще радва хората до края на август.